Двама от най-големите бойци на България ще излязат в една и съща вечер в култовата зала Трокси, за да сътворят поредния подвиг. Костадин Енев, преродения образ на гладиатора Спартак, обявен единодушно от анализаторите за един от най-добрите и най-бързо развиващи се бойци в Европа. Той е отправил поглед към поредното си предизвикателство. Колана на реномираната верига UC MMA, притежание на небезизвестния Ашли Гримшоу. Христо Христов, българският терминатор, не знаеш вкуса на загубата в цялата си професионална кариера. Въпреки че ММА не е неговият стил, той феноменално достигна до финала на уникалното реалити Born to Fight, прегазвайки своите противници с игра в стойка. Шампион на няколко вериги в К1 и Санда, българският терминатор е твърдо решен да превземе и този връх. Всичко това в една вечер на едно място. Един отбор, една съдба, хиляди сърца в подкрепа.